беше модно да се оставя едно завещание за едните поколения. И Коминатския комитет на БКП тогава реши да направи една капсула, в тази капсула да остави едно завещание за едните поколения. Бях избран да държа капсулата, в която беше поставено завещанието. И се закопа капсула, която беше завещание да се отвори от идното поколение през 2000-та година. Доколкото си спомням, в обращението към колектива ние построихме това, вие да построите повече от нас и ние живеем в момента в развитието социалистическо общество, а вие да живеете при комунизма. Текста на завещанието беше, че това, което сме изградили в течение на годините, ще остане и за напред, за едните поколения, за едно по-добро бъдеще, за едно по-добро развитие на социализма към комунизма. Спирай! Не виждаш ли, Христина припада на стоп? Часа работи. Тя е слаба, болна. Отраскала се малко и вряла дълбоко. Цялата фабрика спряла. Пускай машината! Хайде всички на работа! Сега ще продължим за диктатурата на пролетарията. Диктатурата на пролетарията е класов съюз на пролетарията и трудещите се маси на селячеството, за сваляне на капитала, за окончателната победа на социализма. При условие, че ръководяща сила в този съюз се явява пролетарият. Ясно ли е това, другари? Ясно. Другари и другари! Отечественият фронт, създаден и действащ под ръководството на великия антифашист, син на българската работническа класа, другаря Георги Димитров, установи нова власт. Власт на народа, от името на която обявявам преминаването на фабрика платно в ръцете на народа. Ние всички мечтаехме за това време. Другарки, нашата мечта се сбъдна. А какво ще бъде утре, Даки? Помисли си какво ще бъде утре. Когато построим нови заводи, големи, слънчеви, светли.
търсейки изход от ситуацията, мислейки за бъдещето на социализма у нас, ние правилно си поставихме качествено нови задачи. Ние виждаме преустройството в България единствено и изключително в рамките на социализма, в името на социализма и по пътя на социализма. Дигнете още по-високо челата си, доближете се с другарска обич сърцата си. Ние сме много, ние сме още по-силни в процеса на нашето обновление. Лъжи христи, лъжи пророци, ще покажат големи лични чудеса, за да преосвете, ако е възможно, и избравите. Ето казах ви отнапред. И те, ако ви кажат, ето, знаем, че е близо лято, това е къщата. Затова бъдете и вие готови. Благодаря ви, Господи. Дворът на Софийския университет Климент Охридски в 13 часа и 30 минути отново бе изпълнен от студенти от всички софийски вузове, които тръгнаха на поредното си студентско шествие. Облечени с пижамите носеха със себе си будилници, с които призоваваха за пробуждането на народа. Осъзнаваме бедственото положение, в което днес се намира България. Моля да гласувате този абзац. Изказване по текста. Имате право на изказване. Имате.